Що? Зачекайте, мамце. Добре, сорі, да відео далі мені зачувано відеото. Мамце, мій бісідець, що доється за то. Я ще отворим кисень. Ой. На початок не знаю, як ми докачимося падне, но два ножа і один нож не убавив, і коврис нафиг. Чем перестанемо до самому видео за то, что я чемурам да идем в школу, 11 перестанемо. І пусть один сачем іде відео, за то є проблема. Опа, сато, дай да видимо колко є. На початок бив. Ой, хай на світі, де нас що знімаємо відео, кого я скачу. А сега пискам. Ево, що то? Може има среća. Не верю, има среća. Ай, не падна нещо. Да, точно ми се. Ай, не гледам сериозно, че ми се падне ова. Ево, това не. Да стане. Епико, сата, епико. Добро, брат, сата. Гай, да видиш, гар. О. Да! Бурмашина. Опа. Зачекайте, я се глава уперницата не се отвори. Завърши. Да. Съта е барем. Не е съта. Не е ли съта, бе. Те ще са съта са електронни. Страйкери. А та има най-висша сила. Ай, дай да видим, че се падне. Джикърлъка, джикицак, джикърлъка, джикицак. Енки бамба, джикърлъка, джикицак, джикърлъка, джикицак, джикърлъка, джикицак. Айде. Дай да видим колко ни остана. Ще много ни остана. Другите че ми остана за наредно видео. Ако не успеем да ги затворим. Веруйте да ги дотворимо, защото... Zato što za pola sat završujemo s video. Sata pak. Zašto za pola sat završujemo s video? За пола сат завършим. Не! По свие сакър, бе, брат. Акър 12, акър 12, акър 12, акър 12. Нормално е, че се падне акър 12. Ще поред 30 акър 12. 30 акър 12. 30 поред стани акър 12. Не, фер, акър 12, че ви убием. Че ви убием. Че ви заколам. Че ви заколам. Джикрлака джикицак, джикрлака джикицак, гики бамба джикрлака джикицак, джикрлака джикицак. Джикрлака джикицак, джикрлака джикицак, чики бамба джикрлака джикицак. Джикрлака джикицак. Го заклянем кейсов. Джикрлака джикицак, джикрлака джикицак, гики бамба джикрлака джикицак, джикрлака джикицак. Зачекай. Ой, кейс го заклянем.
Джикрлака джикицак, джикрлака джикицак, гики бамба джикрлака джикицак, джикрлака джикицак, джикрлака джикицак, гики бамба джикрлака джикицак, джикрлака джикицак. Йоби, бро, джикрлака джикицак. Пак сето. Чи ги ставим двете заедничко видеа, да не се чудите што стана. Што стана. Nice. Mike, Tyson, ten. Помалку ќе седимо за 10 минута ќе завршимо видео. Колку е после? 5 минута ќе завршимо. Не за 10, за да кажем, не за 5, за 10. 10 минути ще завършим. Видео. Знаете защо? Знаете защо? Zato što treba da se zaviram u školu. Znam дека е 10 сат. Знам дека е 10 сат. Знам дека е 10:37, ама у 45 ќе го завршиме видео. У 10:45 ќе го завршиме видео. Така, знаеш, не можем više да снимам из досади. 1 сат ни да видео. Че ни да видео. Джекрлака джекица, джекрлака джекица, кеки бамбаджи. Не, бе, бро. Не! Парем сото. Знам ли сото да видя колко će видео. Де? X30. Не. Да, бе, брат. 3 пъти. Абе. То са, бе, со сото, бе. Само сото ми се пада. О, втора сото, бе. Хопа. Или, може. Добре, може уши на жаки, жринг да ми се твори ова, да ми се падне. Ай сега, обаче сам вака ще кликам. Не ова. Ова ќе загледам. Ова. Вака ќе загледам ова. Ќе гледам и вака. Ти да ми се паднеш. Тебе те сакам. Не бе тебе. Тебе те сакам. Не. Да ги цекнеш некој ца. Ваке цак. Не, ќе се убијам, сериозно. Ама како? 3 ножа. Еден нож. Гуд. Два ножа. Гуд. Абе, овој ножу. Овој ми е омилен. И зачекайте се. И 3 ножа. Шо е гуд, бе, брат. Колко е овој нож? 29.000. Што? Не ми интересно како. Абе, уште 2 ми фаля. Од овија. Глеј, сега ќе отвориме. Еден. Овој ми фали. Овој. И не бе тебе ти имам. И 2, и овој ми фали уште овија. Овој точно поред, и овој точно поред ги имам. Овие тројца ги имам.
Четворица, сакамисла се ама петиляди стой, зато не го можем. Джикарлака джикацак, джикарлака джикацак, гики бомба джикарлака джикацак. Значи, 3 црвени ми се падне за едно видео. За едно видео. Не, бе, брат, такър 12 ми се падне. Може нещо друго да ми се падне. Ама не ти! Не ти! Досад имам еднъж. Вижте, съм те имал еднъж. Замисли. Падна. Да ми се падна. Да ми се падна. Да ми се падна. Зачекай. Се сечавате, що викав. Тогаш ова сакам да ми се падне. Ова сакам да ми се падне. Ова сакам да ми се падне. И сега, не бе ти, и сега ми се падна ова. А тоа е под ова. Ова е над ова. А ова е под ова. И значи гледайте сега. Ја убаво ви реков. Ова го сакам. А и мене ја го добив сега ова. И значи јас сум паметно дете, бе, брат. Добра, ај, отворај. Не 2 сата, ова седим да ги разгледувам ножовите. Ножовите. Джингърлъка джикацай, джингърлъка джикацай, кики бамба джингърлъка джикацак. Хопа, сата. Дай да видим колко е. По-малци имам кесо още. Може да ги да отворим, сакате? Добре, една 1000. Колко? Една 1000. Не би имало много още. Не веруем да ги да отворим. Още има. Още 15 минути. Ще че играме. Не. Fuck you. Джиглука джигица, гики бомба джиглука джигица. Барем сата да ми се падне. Джиглука джигица. Може да увия някой? Ови го сака. Джиглука джигица, гики бомба джиглука джигица, Джикарлака джикица, гики бамба джикарлака джикица. Стоп, колко е ой? И знаете що, на початок ви рекол, дай да ви го покажем на любовото ноже. И на любовите ножови имам 3 на любови ножови. Че, продадев за малце. Трябва хубаво, пазливо да работам. Защото ако го продадев, а само ако го продадев, ще се убиеш. Не ножо, това. Акър 12 сата. Ова масата. Да отворим. Джикарлака джикица, гики бамба, джикарлака джикица, гики бамба, джикица. Имам още 15 минути, затова по-бързо да ги отворям. Да. Още точно 15 минути имам. Още точно 15 минути. Кой са бе тия? Зачекай, мамца, кой са бе? 14 минути снимам. Уж 15 минути и 30 минути ще снимам. Опа!
А зато 15 минут ще треба. Опа, сата. Не, сата. Ай. Джигрлика джики-цак, я молчу. Все валям. Все васом. Сата. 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 Да! Сата. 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 Да! Чи пробуємо, да. А знаєте що? Ако не ми злезе добро, то едното відео. Чи... О, не е сото. Ако не ми злезе добро едното видео, то само едното тоа првото и че го снима, че го пуштим, ако не успеем да ги составим две, че пуштим едно, па уште едно друго и двете мислите дека е заедничка, ама не се заедничка. Те заднички треба да бида, заш не си исклучи телефонот за тоа. Инаку треба да бида заднички. Пак СТ е ова. Джигирлака, джики-цак, джигирлака, джики-цак, джики-бамба, джики... Не, добро, другото. Бе. Опа, 10:47. Помалце за 13 минут. Опа, за минута одма пройде. Hodama. Що направи? Знаєте що? Овде на сайту фула. 16 минут. Качи има 30 минута, то ще престане да снима. Си договорихме. Дека и пул за 15 минут. Джикролка, джик-цак, кеке бамба, джикролка, джик-цак, джик-цак, джинки бамба, джикролка, джик-цак, так, геке бамба, джикролка, джик-цак. Джикролка, джик-цак, геке бамба, джикролка, джик-цак. Джикролка, джик-цак, кеке бамба, джикролка, джик-цак. Епик. Не. Ама сата. Ги проклена на сите да ми биде сата. Кука. Опа, 193. Сата. Зачекай. Сата. Каче се падне то сата, че викам. Сата. Добре. Не го проклинав. Сата, че биде. Че биде сата. Не е сата. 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 Я мислим, он обр. Сата. Не. Сата. Че биде сата, че биде. Колко е сатот? За 10 минути. Боб. Боб. Глюб. Зачекай.
Через 10 FPS. За 10 минут. А плюс ще 1 минут треба до мене. Плюс ще 1 минут. 11. Сота. What the fuck? Солідно біло. Ай, чуть. Америка. Зачекай. Погоди, Истовременно 2 да стиснем, истовременно може. Може истовременно 2 да стиснем, например, истовременно ово и ово да стиснем. Ай, че пробвам сега. Не. Оваке. Така че пробвам. Ваке ова по секундарно, дека тоа не изгледа годно, нели? Не изгледа годно, добро. Так. Yes! Fuck! Yes. Знаем како се предобра. Fuck. А, не! Назад. А и ова важно, с ова работа. Не е с ова. Ай с ова. Не. Не го тъй. Добре, пола сад се мучиш, що стискаш. Добре, не се смея с озор, сериозно се. Де! Фата! А защо ваке са бројките? Двеста и 13 са тоа. Ова? Тоа првото са. Ова е сата 219. Голд. 219. Да. По колку бе, брат? Сакаш ще да ти покажем дека е 219. Не е 200. Боже шмалцичко, просто няма. Сори, лака ще правим, може на вас ви се гледа, може на вас не ви се гледа. Ама сори, лака ще правим. Не знам дали ви се гледа или не, ама сори, лака сериозно ще правим. Затоа што ја че морам ваќе да правим. Затоа што ја Yes! Ако ми се падне се уваче вриска. Дори нема да вриска. Бе! Си врисна. Значи. Дики лука, дики цак, дики бака, чики цак. Веки папа, чики цак.
красоти. Государь. Лаки черти. Уя, знак чей могли знать. Що? Pish. I work for big famous day. Hey, like куда пеньки там. И пусть Дагестан на YouTube. Сата! Ебой! Замисли кукучей. Дай зачекайся после увачим да вертим до города, вим кукучей. І серйозно, чим до гори, чим вертим, він кукуємо. Зачем чим давно творимо? Я світить м'ясом за другого відео, ако не знаєте. Тобто не світять точно. Опа, помолчимо. She didn't. She the devil. She a real bad bitch. Опа, what the fuck? Опа. She a real bad bitch, you're a rebel. She could afford to the better. You're a real bad bitch, you're better. Peter. Дордай. Не знаю, кое гостиснав. Мислим, как обычно на пола. И не знаю, как се пата. Трем. Ай, мал, тут средина лаки, сейчас я потворю. Малце средина лаки за 3 минуты. Малце средина, сейчас я потворю. И толку же завершим. Прямо, маме, ти мене ми засади да го снимам видео. Защо време прямо выцелось? Зато. Ще се падне. Сате мал челлендж. Ставайте лайк за 1, 2, 3. И ставте. Че проверим дали ставте лайк. Ще ми спадне. И за 2 минуты. 1 минут пойдешь. Подобрев. Вот иду. О, телефон. Опа, за 1 минут ви завершимо відео. Зачекай, він кукає. Да, 29, за 1 минут. Сорі, мати, що прилакала, що видим кукує. Удоведно е съд, ама не е, ова сега ще ми се падне, така? Да, не е, другото беше. Айде, бре! Не може еднъж да се падне, обо. Шалим, не за то. Се съд. Не може толкова да стигнеш. Айде. Идем се още една, ама вай. Пак успяхме, сериозно, раз я чул завъртим влаки. Рип.
Живу. Cacete. Gol! Daj już jeden case otworím. Daj już jeden case otworím i to. Už jeden case. Evo, case od toho otvorím. I tak. A jo, vím, 16,70 i tak završím. I... Толку. На свима. Чао. Че се видимо на наредното видео. Наредното видео може да биде... Добре, не кажем. Наредното видео че биде, мислим, не верувам да биде популарна, ама може да ми го видите зато. Да ми го видите видеото. Не, да ми го видите видеото зато. Айде, чао. Чао.